Аз съм Никола, това е видео с мен и Милица. Здравейте! И в този видеоклип ще ви покажем как можете да направите кълъв от балон. За целта ви трябват един телефон и кълъв. Миля, подръж. Дръж и така. И снимай и бюрото. Един телефон, независимо какъв е, снимай сега. Един телефон, независимо какъв е, и един балон. И така, сам. Първо трябва да надуете балона. След това да слагате телефона върху балона и хем пускате малко въздуха да излиза, хем натискате телефона към балона. Не май ще да получи. Не стана много хубаво. Чайте, ще пробвам пак. И така. Отпускате въздуха и бутате. Виждате какво става. Е така, отзаде. Виждате отпред е така. Така се изкарва. И това беше от мен. Харесайте това клипче, абонирайте се, ако не сте го направили, и до следващото видео.